Монтаж на контралетви след покривната мембрана. Ето ги. Точно където са контралетвите, отдолу са мартаците. Така се прави. После ще мине, ще ги окрачи тук насякъде. И ще пуснем първия ред. Маскарата. Аз съм и заложил летвите. И те слагат и куват. Ето, слага го над градата. Горе. Долу другия проверявам. И куват. Контралетвите се слагат, за да може, ако има някакъв теч, да мине под хоризонталната летвена скара, да се изтече водата в лука. Заради това се слага двойната летвена скара. Ето, контрите са направени и сме направили скарата вече. Тук сега ще направим последния ред. Качили сме няколко керамиди за проба. Ето, вижте сега. Примерно, сега ще сложа две керамиди. Ето керамидите. Защо слагаме контралетите и мембраната? Значи, много важно, като има мембрана, задължително да има контрички и хоризонтална летвена скара. Да кажем, имаме спукана керамида или някаква предпоставка за теч. Керамидата, като е щупена, водата почва да капе на мембраната. Когато не сте сложили контралетите, водата се задържа зад хоризонталната летвена скара, понеже няма на къде да се изтече. И се започва да задържа вода, да загнива материала, летви, греди, дъски и така нататък. И това не е ОК. Тук в случая, като протече, водата се оттича по мембраната и отива надолу в лук. За това се прави. Повечето майстори пренебрегват това нещо. Куват дъските или там дъщната обшивка, ламперила избита, няма значение, и слагат само хоризонтална летвена скара. Това е пълен абсурд. По-добре не дей слагай дъски, не дей слагай и хартия. Мартаци и летви да редиш. Така по-добре. Е, така се прави правилно. И всичко е импрегнирано. Еги, момчета са ми направил чапове. Слага чапа, той е отрезан под размер на 30 см в нашия случай и си куват в последователност. Летвите са 4 метра, куват. Отдолу догоре, места на сам куват. И аз после минавам и разпределям последния ред, където ще. Така се случват нещата по правилния начин. За повече видеа следете канала. Поздрави!